Здравейте и добре дошли в днешното видео, където ще разгледаме един брутален лаптоп. Сигурно в момента се чудите, да бе, чак пък брутален, какво му е толкова? Преди да ви кажа модела, искам да ви съобщя, че този лаптоп разполага с 300 херцов монитор. Нека ви представя нашия днешен гост от лека категория, тежащ 2,1 кг, MSI G66 Stealth 10UG. Само дето трябва да го отворя. И разбира се, това ще стане заедно с вас. Ще направим анбоксинг, ще си поговорим за характеристиките на лаптопа и най-вече ще го тестваме. Не знам за вас, но лично аз никога не съм играл на 300 Hz монитор и със сигурност нямам търпение да го направя. А вие, ако искате още брутални ревюта, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега е време да се отървем от този кашон и да видим какво има вътре. От тази страна имаме кутия, в която предполагам ще открием захранващите кабели. Опаля, точно така. Мали, това нещо тежи сигурно колкото лаптопа. Опаля, ето го и него. Готови ли сте? Уха! Изглежда изключително мъничък. Докъде стигна технологията? Погледнете. Това нещо е тънко горе-долу, колкото телефона ми с кълъв. Погледнете само. Еха. Реално частта с клавиатурата му е буквално колкото телефона ми и дисплей е единственото нещо, което го прави малко по-дебел. А като тръгна да ви разказвам и с какви компоненти, не знам дали ще повярвате. Тук, разбира се, си имаме юзер менюа, който не ни трябва. Не знам, дайте ми някъде пръстен, мисля да предложа брак. Тъй като съм сигурен, че ще ми каже да, нека преди това ви разкажа и за неговите характеристики. Вярвате или не, тази мъничка машина е същински звяр. Разполага с 8-ядрен Intel Core i7-10870H, който разполага с base clock 2,2 GHz, като може да бъде вдигнат до 5. Разбира се, с такъв процесор и видеокартата трябва да бъде по-добра. А тя именно е Nvidia GeForce RTX 3070. Следващата важна част е неговата RAM памет. Този лаптоп разполага с 32 GB DDR4, работеща на 3200 MHz. Като могат да бъдат добавени още толкова. Лаптопът не разполага с твърд диск, но пък за сметка на това има 1 терабайт SSD, което е по-добре. Дисплеят му е 15,6 инчов, иначе казано 39 см, Full HD IPS. А както вече разбрахте и за него, той работи с честота на опресняване 300 Hz. Колко от вас останаха без думи след като разбрах характеристиките на лаптопа? Защото аз определено се шашнах. Сега, имаме няколко игрички, на които ще го тестваме. Първата игра, която ще тестваме е Metro Exodus. Като разбира се, ще тестваме на минимални, средни и максимални графики. Нека започнем от минималните. Уля-ля! На минимални графики, на този тест за момента държи между 120 и 160 FPS. Уха! Добре, не съм играл играта, но определено за минимални графики това е брутално. Мале, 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 мале. Ето ги и резултатите от теста. Като имаме среден FPS 123, максимален 257. Следва да тестваме играта на средни настройки. Уля-ля! Майчице мила! Върви толкова гладко, че чак имам чувството, че това е реално. Обаче не знаеш, че тази игра има толкова добри графики определено. Така, като гледам, тук средният FPS ще бъде между 70 и 80. С такива компоненти и на някои места от играта лаптопа се мъчи.
Това си представям, ако сте с някакъв по-слаб. Резултатът тук е среден FPS от 66.94, а максимален 138. Минималният ти сега и преди не го казвам, тъй като знаете, че има дропове и го е учел 5 FPS. Което обаче аз никъде не го видях, буквално това е станало за някаква милисекунда. Но все пак, мисля, че се справи изключително добре. Като сега, за финала, на максималните настройки, сме включили и RTX-а. Определено такова качество не се среща навсякъде. А FPS-ът, доколкото виждам, е малко под 60. Не. Тук паднахме до 30, но това е логично, защото погледнете само каква гледка. Тук извадихме среден 43 FPS, а максимален 107, което за абсолютния максимум мисля, че е доста добре. Следващата игра, която ще тестваме е Rise of the Tomb Raider. Кеви ме планините колко са дървени! Мале. На минимални графики планините са по-зле от Майнкрафт, кълна се. Уха! На този водопад има изключително много детайли и ще ми е интересно на максимална графика как ще изглежда. Ето тук също, сред природата, има някакви изчезващи неща, но предполагам те се спамват, защото не ги генерира, а са малко по-далеч. След всичките тестове, средният FPS е 164 на минимални графики, а максималният беше 265. Като разбира се, нямам си идея кога е било това, защото просто не мога да направя разлика. За мен върви просто като по вода. Следват средни настройки. Нещо друго, което ми направи изключително приятно впечатление е колко е тих този лаптоп. Буквално не мога да му чуя вентилаторите. Компютърът в момента е включен и звучи доста по-шумно от него. При положение, че не се натоварва и вентилаторите са в тих режим. Имайки този лаптоп пред мен, ми идва да направя тестове на абсолютно всички съществуващи игри, защото е голямо удоволствие. Ето го и теста на средни графики. Играта изкара среден 107 FPS. Време е да изпържи малко лаптопа и да я пробваме на максимални графики. Уха, усеща се колко е загрял вече. Мисля си да си сложа една тенджера отгоре, поне да си сваря малко яйца, докато се направят тестовете. Уу-ла-ла! Давам ви възможността и вие да видите какво е красота. Жалко, че камерата не може да заснеме това, което трябва да видите едно към едно, плюс че много зависи вие от какво устройство гледате този клип. Бум! Тук имаме среден 83 FPS на максимални графики. Определено играта има голямо значение. 83 FPS на максимални графики. Това е много добре. Третата и последна игра, която ще тестваме е Shadow of Mordor. Една игра, която аз харесвам изключително много и съм играл дори на стримове. Като отново започваме от минималните графики. Лично на мене супер много ми харесва качеството на дисплея. Оле-ле! Този бенчмарк са го направили май изключително недъгаво. Кеви ме колко рязък бенчмарк тест са направили. Оле-ле! В далечината графиките, разбира се, не зареждат, тъй като дистансът е намален. Ето ги резултатите, среден FPS 162. Но мисля, че това 162 никой не го интересува, защото абсолютно никой не би играл тази игра на минимални графики, освен ако не е с по-стара техника. Знаете, аз лично предпочитам
играта, която играя, да бъде поне е толкова красива. Започваме и теста на средни графики. Тук определено вече нямаме проблема с зареждането на текстурите. Нещо, което аз лично съм забелязал, е колко повече нови хора навлизат в гейминга, толкова по-малко се интересуват от този тип игри. Колко от вас играят такива игри? Защото аз лично супер много се кефя на тях, но интересът е изключително нисък. На средни графики имаме резултат от 110 среден FPS. Уха! Време е да настъпим педала додолу и да включиме максимума. Готови ли не, започва най-интересната част. Уха! Определено тази игра е буквално един фантастичен филм. Всичките битки, ефекти, магии и с това качество, майко мила. Изкепиме как FPS-а през цялото време не мръдна, буквално беше 63. И сега ако не е 63 съм разочарован, 64. Нещо май не съм гледал като хората. Дойде и една от любимите ми части. А именно, моето мнение за продуктите, които разглеждам. Не знам дали забелязахте, но аз през цялото време бях. Уау! Нека започнем оценяването от 1 до 10 с неговият дизайн. Като в оценката си ще включа и неговото тегло, което е 2,1 кг, както вече казах, което го прави изключително лек и лесен за пренасяне където и да било. Също така, компактният му размер и изчистеният външен дизайн отново са бонус. Имаме изцяло RGB клавиатура, което е отново изключително голям бонус, тъй като може да си геймите на тъмно и да виждате бутоните без да се налага да светкате лампа или да се чудите сега това кой беше или да се опитвате да нацелите един, докато нацелите този, който ви трябва. За хора, които ще го ползват насам натам и ще пътуват с него, размерът му е бонус, но за хора, които ще го ползват за гейминг машина и няма да мърдат много с него, със сигурност ще се оплачат от размера му. Защото всички знаем, на колкото по-голям дисплей играем игри, толкова е по-яко. Тъй че за дизайн, в който включвам и размера и всичко, което коментирах, ще му дам оценка 7-8 от 10. Второто нещо, което искам да коментирам, са неговите компоненти. Има една единствена по-добра версия от тази, която е с 3080. Като единствено това е разликата. И тъй като има по-добър от този модел, няма как да му дам 10 от 10, а отново му давам 8 от 10. Трето нещо. Издръжливост. Батерията както на този, така и на останалите два модела от тази серия са брутални. На максимално натоварване този лаптоп може да издържи цели 9 часа без да бъде зареждан. Представяте ли си? Аз буквално не седя толкова време на компютъра. Разбира се, когато не работя. Четвърто нещо. Шум. Мисля, че тук няма какво да коментирам, тъй като нито аз, нито вие предполагам сте го чули да бучи. Оценка 10 от 10. И стигаме до петата и финална част, на която всички ще ни заболи сърцето. А именно неговата цена. Това прекрасно нещо струва само 5500 лева. Но, ако посетите линчето долу в описанието, може да го намерите с цели 1400 лева отстъпка. Точно така, за определено време този лаптоп се продава на цената от 4100 лева. В момента нямам информация кога изтича тази отстъпка, но ако получа, ще я напиша долу в описанието. А вие, разбира се, ако желаете още такива ревюта на брутални продукти, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи, както и за характеристиките на лаптопа и линк откъде може да го закупите, ще откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.